Браво. Така, точно така. Веднага. Хоп, двете ски. Правилно. Точно така. Браво. Браво. Хоп. Така. На другата страна веднага. Така. Браво. Браво. Хоп. Малко повече. Просто подскочи съвсем лекичко, се изправи. Хоп. Така. Това е. Това е. Браво. Хоп. Браво. Браво. Супер. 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 Точно така. Точно така. И да паднеш, не се притеснявай. Давай. Така. Браво. Браво. Супер. Супер. Идеално. Точно така. Точно така. Точно така. Браво. Ами ти вече се научи. Браво. Нищо. Не се притеснявай. Не прави рао. Като направиш рао, тогава падаш. Така. Сега се опитай да спреш. Опитай се да спреш. Така. Браво. Въпросът е да се научиш и да спираш с двете ски успоредно.